Тъй. Ваньо! Фарчето! Фарчето! Че не може да палиш. После. А? Мани. Мани, бата, аз най-гнили от чвор фанах. И той че вземе да падна, гледай, къде там се крепи. Ванка, нужно от джокер искаш? Ваню, къде бе? По трудната пътека ли сцепи? Да. Гледай кой статък. Бе, майката. А тук живееха мравки, боболечки и други скакалци. Бай майката, браче. Не ми е гадно, напротив. Хубаво ми е. Обаче, тук на боболечките вече ме е гадно, бата. Ти им издра всички каштурки. Викам, на боболечките ме е гадно. Че се местят, все едно тайфун мина различаме тук през каштурките им.